Здравейте, хора! Айде да намали се тъп звук. Упс. Днес ще играя... как да обясна? Връщам се съм тук. Wild Cougar Sim 3D, което на български означава див планински лъв симулатор. Така, ето така изглежда един планински лъв. Аз имам 3 планински лъва. Тъй като играя от този ден, съм напреднала. И да. Съм на 10-то ниво. Първи ми беше на 5-то ниво, втори ми беше на 10-то. И тук си имам две пантери. Много че не реват. Мога да ги накарам те да легнат. Мога и аз да се легна. Сега ще спим. Спът готино между другото. Сега ще тръгна. Това не се вижда, както виждате, не го виждате. Трябва да натиснете, за да го видите. Сега те ще се видят след мен. Ето го. Те са до мен. Аз съм да убивам овце. Тъй като съм ги убила, трябва да намирам петли. Въпреки всичко ще си убия една от тези овце, тъй като обичам да убивам овце, очевидно. Сега ето това означава да бягат. Това е да скача, това е за да напада. А ето това е за да крещи, но няма смисъл. Като стигне овцата, ще видите за какво става на въпрос. Това става на въпрос. Аз трудно оцелвам де. Тя сега ще умре. Тя умря. Те я убиха. Те не могат да се хранят. Само аз мога. Ето така се храни. Както и да е, белязала съм си къщата. Тук имам мап, който така става. Има няколко къщи на този мап. Има един много готин мап, който искам да отида на него. Така че този епизод тръгваме на пътешествие. Така че ще тръгна от тук. Ще трябва, значи, как ми е пантерата, да продължа на компасинг. Плиз, това трябва да продължа насаме, т.е. на изток. Ако не се лъжа по българската карта, се води изток. Което означава насам. Сега ще видим, ще бегаме малко до другия край. Сега ще видя къде се движа. Отивам в мапа да видя къде се движа. Точно там трябва да се движа, но да, точно насам. Движа се на правата посока, значи се оказва, че е било запад. Пантерите идват след мен. Има зайчета до мен и отново някакви овце, но няма да ги нападаме, тъй като не съм гладна и тъй като не искам. Младе, заради вас, има петли, но не ми трябва. Тръгнала съм на пътешествие, тръгнала съм към новия си дом. Ще трябва да стигна до къщата. Петли. Ще отида да бия само петелът, защото ми е писнало да ги търся наляво и надясно. Нещо не мога да ги забележа. Ето ги. Защо за Бога? Защо? Нападнете го, ще го изчакам даже. Ще тръгна обаче след тях.
Бяхме 11-то ниво. Ще го вземам този петел. Задах ли го? Задах го. Тъй сега ще това до сам. На където пътят. Тези петли не ме интересуват. Сега трябва да убием 2 коня за това семейство и 3 едното. Именно за това се местя, тъй като не знам дали ще намеря диви коне на моя мап. Поради причината, че те са намери трудно. Аз едва намерих други животни. Камо ли да намеря нещо друго. И разбирате ме, нали? Тук имаме док симулатор. Док симулатор, па същото. Удобно. Да видя дали съм на прав път. Точно на прав път съм, което означава по реката. Сега ето насам по реката и после надолу Пумо. Тъй това всъщност означава Пума. Сега надолу по реката до ето това там разклонение. Надявам се да го виждате. Моята Пума не ще да върви насам, така че ще излезем да не се удавим. Тъй като ме е страх да не умра от удавяне. Но мисля, че тук няма удавяне. Ето това може. Тъй и стигнахме. Става вече вечер. И трябва да побързаме. Нещо като пустиня е това. Да видя дали съм в прав път, защото вече ще се убия. Да, точно на прав път съм. Най-близката къща се пада много надалече. Ще трябва да вървим много напред. Въпреки всичко не съм за къща, но трябва да все пак да спа, за да стане ден. А не знам дали тези хора идват зад мене. Да, в водата са зад мен, са очевидно. Не знам кое ниво са, но порастват бързо. Така, ще спирам камерата. О, това е Сноу. Добре, казвам, спирам камерата и се връщам, като съм стигнала къщата. Тъй, хора, защото имам добра новина, че намерих коне. Време е да ги убием. Ето ги, това са те, много са красиви. Бих я направила снимка, но не мога в момента. Не мога. Снимах ли ги? Мисля, че ги снимах. Да, снимах ги. Тъй, сега продължаваме, тъй като ги снимах, да... Вижте колко са красиви. Сега ще ги изям, за да не се вкиснат. Те се вкиснаха. Бихме поне 2 коня. Така. Опс, грешното натиснах. Връщам се, като стигнем къщата. Хора, още една добра новина. Намерих бизон. Бизон. Това е бизон, хора. Преди това ще го допиша. Няма да... О, той тръгна да ме напада. Силен е. Добре, трудно е да убиеш бизон. Това е доста силно животно и аз сега ще умра. Което е проблем, защото сега наново трябва да тръгвам. Така че довиждане. Не довиждане, докато стигна къщата. Вижти. Намерих си къща. По ориентацията на картата успях да си намеря моята къща. И къща, в която ще живее с моите пантери. Да, ето я, това е тя, моята нова снежна пещера, която сега ще маркирам. Маркирана я. Да, това ще бъде новия ми дом на моите на моите пуми. Ох, боже, бъркам с пантерите. На моите пуми, надявам се това клипче да ви хареса. Така, лайк, сабскрайб и комент. Сега ще седнем да починем и да спинкаме малко, тъй като имаше дълго пътуване. Пътувах около 30 минути. В смисъл, бая ориентация трябваше да има. Да. Сега сигурно вече е нощ навънка. Точно така, нощ е.
Да, това беше от клипът. Надявам се да ви е харесало. Нямам много батерия, така че да. Чао!